Какво те очаква в близките 2 дни? Какво те очаква в близките 2 дни? Какво те очаква в близките 2 дни? В близките 2 дни те очаква да се натовариш с много отговорности и работа. Неща, които ще ти дотежат и ще те накарат наистина да преведеш гръб от тежестта им. Какво те очаква близките 2 дни? Близките 2 дни те очаква да признаят, да усетиш, да видиш и от около тебе обкръжението, че ти си огнена и страстна жена и постигаш целите си и мечтите си, като използваш своята енергия. Да видиш признание за това, че си красива, че си ценна, че си уважавана, че си достойна. Какво в близките 2 дни те очаква? Признание в любов от мъж, който обича истински, мъж, който е наясно със своите чувства и ще ти ги поднесе на тебе по един много специален и нежен начин. Така, значи близките 2 дни отговорности, натоварване с много работа, прекалено много ангажименти, тежък товар, ще привиеш гръб, но ще получиш признание за това, че си успешна, красива, уважавана, ценена и разбира се най-прекрасната любовта на мъж, който е психически и емоционално зрял и да, неговата любов поднесена на теб по един прекрасен начин.